Здравейте, приятели! Надявам се, че сте се насладили на ваканционния сезон и сте намерили време да се посветите на любимите си занимания и почивка. Но септември е време за пренастройка, за подготовка за училище, за университет, за по-сериозни ангажименти и разбира се за много нови срещи с потенциални сътрудници на Forever. Готови сте, нали? Всъщност, с доста от вас стартирахме активния работен сезон наистина подобаващо. С изключителното продуктово обучение, което Holy Stout направи на 5 септември за собствениците на Forever Business от България и Северна Македония. Вице-президентът по продуктови разработки на Forever беше на специално посещение в София в началото на месеца и за краткия си престой успя да сподели с нас много и ценна информация за доста от продуктите на компанията. Немалка част от вас се срещнаха лично с нея в залата на събитието, а за онези, които не се включиха в обучението, сме подготвили специална изненада. Вижте я! Hello, Forever family, Bulgaria and Macedonia. How delighted I am to be right here in the Bulgaria home office. It's been such a thrill to visit with the staff, with your country manager, Stefan, and all of the FBOs, and to hear all of your successes and to hear about your questions. I've been working for the company for over 8 years, but I've been in the industry for over 30, creating dietary supplements, skincare, makeup, and home health care with a health-conscious goal in mind. We've been creating aloe vera products for over 45 years, and I can tell you that we are the experts. We have worked with this ingredient in many different ways to create the safest, highest quality products available today. Now we're going into cold and flu season, which is a season where typically we're around other people, the kids go back to school, perhaps you're working harder, maybe longer hours, and our immune system becomes weaker. This is the perfect opportunity to look to Forever Living products for supplements. Our products are not intended to be used only when you feel the need. Perhaps you have dry skin and all of a sudden you use a lotion, or perhaps all of a sudden you need some energy and you take aloe vera gel. No, our products are designed to be used every single day so that you get the best quality of a healthy lifestyle and improved wellness as you continue to take our supplements. Some supplements that you may not consider that are designed to support a healthy immune system are Forever Light Ultra. Protein is a fundamental building block of the immune system, and it's designed to support your immune system as your immune system supports you. Calcium, Forever Calcium in the bones is where the immune system actually takes effect. So the entire body works to defend you against all of the assaults in the environment. At Forever, I can assure you that when you take our products, you will experience an improved vitality and your health and wellness will reach a level that you've not experienced before. We perform quality tests. We have doctors, scientists, specialists who advise us, and we're in 160 countries around the world. I am so proud and honored to work with this company and to develop products designed to help you attract a new customer and to grow your business. I sincerely hope that you believe in our products, that you use our products, and that you share them with confidence. That's the key. When you talk about them with confidence and when you live that lifestyle, that natural and authentic conversation will show your passion for Forever and create curiosity from the person you're speaking with to ask you, what are you doing? Thank you so much for spending time with me. I continue to wish you the best of success as you promote the best products in the world, created from plant to product to you. Sending you the biggest hugs and loves. Bye. Благодарим на Холи за посланието и интересните идеи. А към вас отправям апел. Слушайте се в съветите й, използвайте ежедневно продуктите на Forever, за да споделяте уверено ползите от тях с колкото можете повече хора. А сега е време за признания.
Този месец ще прескочим направо на ниво менеджер. За мен е чест да приветствам и поздравя постижението на Анна Янева от Варна. Анна е част от семейството на Forever едва от една година, но развива бизнеса си с изключителен размах. Още от месеца на регистрацията си в компанията, тя започва да прави активно с 4 бонусни точки и до този момент е пропуснала един единствен месец. Стабилните основи, които Анна поставя от самото начало, и помагат всеки месец неизменно да бележи ръст в бизнеса си и за толкова кратко време да постигне забележителен успех. Поздравления, Анна! Следва да поздравим и новите членове на престижния клуб 4 бонусни точки. За да станете член на клуба, трябва да сте активни с 4 бонусни точки в рамките на 3, 6 или 12 последователни месеца. Нека видим кой се включи в престижното съсловие. Първо ниво с активност 3 последователни месеца. Аделина Милушева, Елица Димитрова, Теодора Витанова. Второ ниво с 6 последователни месеца се квалифицира Теодора Иванова. И на трето място, на трето ниво, с цели 12 месеца активност се квалифицира Моника Мангарова от София. Поздравления! Вижте как се подредиха местата в обичайните класации за месеца. Топ 10 по общ групов обем, топ 10 по неменеджерски бонусни точки и, разбира се, спонсори на месеца. Започваме с топ 10 по общ групов обем. На 10-то място е Живко Василев. 9-то място е за Цветанка Кирякова. 8-мо Златинка Игали Радеви. На 7-мо място е Иглика Величкова. На 6-то Милен Иглина Царевски. На 5-то се нареди Антония Димитрова. На 4-то място са Златка и Златко Горанови. Третото място по общ групов обем е за Цветанка и Емил Борнаски. Второто за Васил Парушев, а на първо място е нашият първи менеджер Сафир в България Димитър Механжийски. Поздравления! Ето как изглежда и класацията по неменеджерски бонусни точки. На 10-то място Йорданка Танева. 9-то място е за Елена Михайлова. На 8-мо място Венета Бонева Петрова. 7-то място е за Иглика Величкова. На 6-то място се класира Живко Василев. 5-то Златка и Златко Горанови. 4-то място заемат Златинка и Гали Радеви. На 3-то е Васил Парушев. Второто място си заслужи Петя Бонева, а първата позиция и този месец е за Цветанка Кирякова. Поздравления! А ето кои от вас влязоха в класацията спонсор на месеца. На второ място с двама нови лично спонсорирани асистент-супервайзори през август се наредиха Гергана Атанасова, Даниел Манолов, Жанета Илиева, Кръстинка Дичева, Николета Карпузова и Петя Бонева. Първата позиция с 4 нови сътрудници на ниво асистент-супервайзор този месец е за Моника Мангарова от София. Поздравления! Бих искал също така да поздравя специално и всичките 40 асистент-супервайзори, които през август бяха активни с 4 бонусни точки и да го уверя, че са поели в много правилна посока, защото това е начинът да поставят стабилна основа за устойчив успех и развитие с компанията. И на финала на днешния епизод ми се иска да насоча вниманието ви към едно много атрактивно предложение от компанията за всички собственици на Forever Business в Европа. Неговото име е "Отскочи до Лондон". От 2 до 4 февруари до година Лондон ще бъде домакин на голяма европейска среща на Forever, в която може да се включите и вие напълно безплатно, като изпълните условията за квалификация в периода от 1 септември до 30 ноември тази година. За квалификантите в състезанието ще има специално обучение, а денят на успеха на Forever Великобритания, надявам се,
ще бъде вдъхновението за много нови ваши успехи с компанията. Разбира се, че ще има и фамозно парти, точно както е типично по форевърски. Вярвам, че вече сте прочели внимателно условията и се надявам да сте направили план да ги изпълните в рамките на квалификационния период, защото преживяването наистина ще си заслужава. Освен участието в срещата, ще получите и 2 нощувки в хотел за вас и ваш гост, плюс 150 евро за транспортни разходи за всеки от вас. Звучи мотивиращо, нали? Условията можете да прочетете отново на веб страницата ни flp.bg, а ако имате въпроси, ние с радост ще ви отговорим. До нови срещи, приятели!